Бегай оттам, бегай. Бегай ти, бе. Бегай ти, плашат ти ги, бе. Така горе ги гледам сам. Те повече могат. Те могат до 7-8 да летят гълбици. Има държи по 12 часа. Да. Каквото се реши, той това ще стане. Малко не слуша, ама каквото е. Някой път слуша, някой път не слуша. Той иска да стане футболист. Футбол е нещо идеално. Искам да играя в кой отбор. Моят любим отбор е Барселона. Просто тук иска да станат нещо. От мухата сон не става, не? Какво? От мухата викам сон не става. Всяко, който иска, например, да играе и не може, става жалко и за това. Сега са нови, не могат да играят, кой мои. А ти си най-добрият, така? Не съм най-добре, ама горе-долу. 134-та. Тук ли? Да. Окей. Исус. Кои геометрични тела познаваш? През последната седмица се запознахме с едно тяло, което приличаше на кутия и то се наричаше правоъгълен паралелепипед. Тяло или правоъгълен паралелепипед, на който всички ръбове са равни, наричаме Правоъгълни? Да, купче. Точно така. Сега ще си припомням формулите за намиране на обиколка и лице на всички. Тая година, викам, 5 до година ще е 6, няма начин да не мине. Трябва да се учи, той някой път... 2 години остава в 5 клас. А трябваше да е 7. Да се изкарва поне 9-10 клас, да може да се вземаме диплома, да се изкарва курсовете там, да се вземе кола. Виж какво става, по центъра взимат метачки, диплома трябва да имат. Нямаш ли диплома, никъде не може да се фаниш да работиш. Той се ми вика, много е трудно. Първата му дуба се ми е трудно, вика. И да вика ти да учиш, да видиш как ще се учи. Все така и работи ми говори. Дали миракли няма за учени или какво ли? Че не са гладни. И те се оплакват малко учителите от него, ама. За да отделим желязото от леста, която си. Добре. Ниско, абе! Дария! Тръгвай, Златки. Ето тази е най-малката, тя е най-черната, най-сладката. Здравей! Как се казваш? Елена! Илина. Елена! Само момичета. Нямаме момче. Уж решиха това да е момче, ама... Като почна да така, Лани беше по-добре с успеха.
Ама тя вече като почна на този футбол и почна вече да намалява оценките. Не, личета. Стана малко е по-трудно. Миналата беше по-лесно, сега нови уроци, все пак 5-ти клас, по-големи уроците. Малко се е по-трудно. История, география, нови предмети. По-трудничко е тази година. Значи я запишем в женския отбор, да играе. Аз съм си доволна и Брезова. Нали, всичките гълчат, че тя като играе с момчетата, тя поне да има още една приятелка с нея момиче да е. Имам вече. Кой? Едно момиче оттръпне. Оттръпне? Да. Не знам, но баба. Въобще спорт аз Баща им бая вика, така, ама аз почти го такъвам. Не случваше, бабо. Не, ама бабо, защото баща ти вика, ако и друго, още едно момиче, да, съгласен съм. Има вече. Обаче, вика, само момчета направо не ми става вика удобно, като я гледам. На мен не ми пречи, че съм с момчета, аз съм свикнала, аз тях порасна. Няма значение, ама така става неудобно, Неудобно. Мен се постигне нещата, това неудобно ли? На мен не се тая помислят хората, важното аз да го искам. Аз да го искам, не те, каквото си мислят. Тя си твой проблем. Не, това не е проблем, да сбъднеш нещата си. Така е, вярно. Да, едно там и на тях вече нормално човек. Кодекса на успеха включва всеки има право на образование, всеки има право на мнение, всички различия трябва да се уважават и всеки има право да спортува и да се развива в защитена среда. В раздел всеки има право на образование включва свобода на обучението за всички, свобода на избор на училище. В училище се чувствам добре дошъл и качествено образование на всички деца. Да си учител е талант. И дали ще имаме таланта, дали ще имаме силата, дали ще имаме интуицията да открием пътя към всяко едно от децата, към тяхното различие, към тяхната житейска съдба, която ги прави уникално в нещо. Дали ще открием това уникално нещо? Педагогиката в момента е в криза в целия свят. И в България в криза не можем да намерим панацея, търсим възможности. И ако някоя възможност ни доведе до положителен резултат, значи това е правилният път и след това продължаваме да търсим следващия. И така, по принцип, образованието е много по-консервативно от развитието на обществото и като така много по-бавно се развиват нещата при нас. Ние сме в дълг непрекъснато към нашите ученици. Те искат едни неща, ние им даваме други. Значи, образователната система трябва да бъде непрекъснато и много бързо актуализирана и развивана. Вижда се, че никога един проблем не се рамкира в една единствена сфера, на която привидно принадлежи. И в следващия репортаж ще видим пример за подход в по-мащабен контекст, който много вярваме да продължи да се доказва. 14 200 ученици са напуснали по различни причини общообразователните училища в страната през миналата учебна година. Огромна част от преждевременно напусналите училище 12 100 са прекъснали още основното си образование. Тези данни оповести Националния статистически институт в своя доклад за образованието в Република България за учебната 2012-2013 година. Последните 10 години формират доста лавираща графика по отношение на процента отпадащи от системата. България остава една от страните в Европейския съюз с най-много прекъснали обучението си деца. Наблюдатели от неправителствени организации предупреждават, че тепърва проблема ще покаже истинските си измерения, когато тези днешни деца ще преминат в следващата статистика на безработните младежи. А както се знае, зад всяка бройка в статистиката стои човешка съдба.
Подобно на статистиката, и класно-урочната система в училище не позволява съсредоточаване върху всяка бройка по-отделно. Затова трябва да се търсят допълнителни възможности, а в случая обратно на оптичната логика, само близкото вглеждане може да осигури по-обхватен поглед към факторите за този проблем, а решаването му засяга не само образователната система, но и социалните проблеми, интеграцията на малцинствата, семейната среда, правата на децата, разказват учителите от училище Христо Смирненски в град Брезово. Тук е налична представителна извадка на проблемните фактори. 40% от учениците са от ромски произход. Тук учат деца от града и от 15 околни селища, където училищата са закрити. През 2000-та година 13 възпитаници на училището се отказват от образованието си. За миналата учебна година те са само 2. Резултатът е повече от оптимистичен, но усилията продължават. През 2000-та година учители, родители и учащи заедно правят училищен клуб за интеграция и започват да обменят опит с над 100 подобни клуба в целия свят. След това създават и дневен детски център за работа с ученици, основно от етническите малцинства. Чрез поредица от европейски и национални проекти се прилагат различни педагогически модели, както утвърдени, така и експериментални. Най-новият метод, с който учителите опитват да спасят застрашените от преждевременно напускане на училище, е така нареченият просоциален подход. Просоциалният подход включва в себе си обучение на ученици за работа заедно, за това как те да бъдат интегрирани и да им бъде по-лесно при работата в часовете и в клас, като всичко това преминава и през спорта. Учениците са включени в различни спортни секции и идеята ни е да проверим дали спорта може да окаже благоприятен ефект върху интегрирането на учениците и върху намаляването на риска от тяхното отпадане. Започвайте! Общата цел, каквато е победата в спорта, дисциплината в тренировките и състезанията, общите правила и изисквания, всички тези компоненти концентрират общността в единодействие и сплотяване, обясняват прилагащите новия образователен модел. Прилагането на просоциалния подход е част от европейския проект PS Клуб, осъществяван паралелно от 8 организации в 7 европейски държави. Водеща организация по проекта е неправителствена организация Вио Монтеска от Италия. The other main concept is something new in the framework of European education. This concept is pro-sociality. That means that we have to promoting positive value in order to help not just the individuals but the group, the community. Because the concept of pro-sociality is based on what we call educating community. Educating community is a group of educators that are not just the formal educators like the teacher are, but composed by people that are not the formal educators like the sport trainers, for instance, or the parents, or the neighbors. And in order to rebuild conceptually what we in the past we have in the village, in the rural village. Малцинствените групи, те са част от България, от Европа, от света и ние може да ги приобщим. Те са талантливи, много можещи, много емоционални, много енергични и България, и Европа, и света имат нужда от тях. Сред наблюдаваните в експерименталната част на проекта са както пряко застрашени от отпадане от училище деца, така и такива, които нямат проблеми с интеграцията и уроците. При тях също се анализират промените при работа в спортен екип. Те са и особено значим елемент от взаимоучителната общност, която трябва да се формира. Наложените критерии за така нареченото неформално лидерство в клас могат да се изместят именно към качествата на такива ученици, които да бъдат най-непосредствен пример за проблемния таргет на изследването и приложението на образователния модел. Може би нашето училище е един малък модел, който отразява ситуацията в цялата страна, защото в училището учат ученици от различни етнически и религиозни групи.
Българи, роми, турци, дори имаме деца, които са от различните европейски страни, имаме англичанчета, гърчета и така нататък. Освен това, от различен религиозен статус, източно-православни, католици, мюсюлмани. Децата по никакъв начин не се различават по своите възможности. Дали са българчета, дали са ромчета, дали са с турско етническо самосъзнание, разлика няма. Основната разлика обаче се корени не в децата, а в семейната среда. В общността, в която те живеят. В отделните общности има различни ценностни системи и онова е тежкото при интеграцията. Трябва да се приемат общите правила на училището, които са свързани с общите изисквания по закона за народната просвета и правилника за неговото приложение. И там имаме вече проблеми по-скоро със средата. Много десет. Че искам да знам Исус как приема нещата. Исус, аз съм му била класна миналата година. Има някаква промяна в него, но трябва още. Тази година дали ще остава пети клас, дали ще мине за шести, кой го знае. Това зависи от него. Трябва зависи от него, да. Посещава по-редовно часовете от миналата година, но трябва да седни на уроците, да положи някакво труд. Значи всеки ден на училище само един път съм взимала детски и всеки път се караме. Пък всеки ден пари се нуждае, облекло, обувки, всичко. И му викам, учиш ли бе, отсъстваш ли? Не отсъствам. Като не отсъстваш, какво нямаш детски? Какво не ти пускат? Аз мисля, че не влиза в часовете. В действителност има по-голямо желание за работа по математика. Редовен е в часовете, но тъй като има страшно много пропуски още от начален курс, трудно ще стане. Да. В къщи трябва повече да работи. На консултации трябва да идва, пък той не идва. Значи влиза в часовете. Да. Трябва да се попълнят пропуските и трябва и вие да му помагате вкъщи. Ние се му натискаме, викам поне да скарваш 9-ти клас, айде горе-долу нормално да има. Най-вероятно ще остане на изпит. Когато не стане на неговото, той се отказва. Пак вижда трудност, че някой е срещу него и казва нещо друго. И той няма мотивация да спори с него, да стигнат до едно и също мнение. И това са колективни неща. Всички са различни. Какви? Що не си в час? Не изгоним госпожата. Що? Пак си направя някакви били. Какво си направя? Някакво. 5 лева имаш и в тебе. Що не си иска да занимава един химикал? Сега влиза да си вземеш химикал да влезеш в час. Така ме ядосваш. Колко пъти ти казах да учиш? И детски не ти вземам. А всеки ден пари искаш, че се приснами вече да учи. Чуваш ли който говоря? Ако говорим конкретно за Исус, готов е примерно да извърши много механични дейности, като писане и да речем някакъв вид игра на английски да свърши, но когато се наложи да помисли и да свържи нещата логически, отказва определено с идеята, че това нещо той не може да го прави. Аз се избегай. Ти се избегай. За какво правиш така, бе? За какво бягаш? То не слезе долу да си вземеш един химикал и да влезеш в час. Какво имате сега? Математика. Какво?
Тя беше сега при мен. Говорихме. Да. Направо да бягаш, да си вземи с химикал и влезе в час. Ще бягаш. Ти така правиш всеки път. На училище пък бягаш от часовете. Хубава работа. Аз само това съм бягал. Бягай да се иди да се вземе химикал да влезе в час. Хайде. Айде си се тръгвай. Нищо. Ай, не ще. Как не щеш, бе? Нема ядо след тук пред гладка градина. Тебе си вземи един химикал и влезе в час. 40 минути с проверка на децата, които са в час, с проверка на домашната, обсъждане на проблемите домашна и обръщане на внимание като цяло на материала. Те 40 минути, нали, за Исус остават, да не кажа минути, може би и секунди понякога, защото всяко дете си изисква вниманието също. Материалът трябва да върви напред, трябва да се предава, така че той трябва много сериозно да се затича. В смисъл, влака върви, няма да спре заради него, за да се качи, просто той трябва да тръгне с тази скорост, която се движи влака. Кажи, че си бил с мен. Обясни там за какво става въпрос. Айде, отивай. Вземи си един химикал. Аз ги учих от първи до петия клас, но обаче съвсем са други предмети, затова че аз не мога да ги разбирам. Аз съм учила до 7 клас, обаче съвсем беше друго. Дома да взимат някой занаят, да учат децата. Стараем се, защото аз вече имам 33 години стаж. Във военния завод съм работила 18 години и тук в кланицата става вече 11 години. Между българите работим, никакъв проблем няма. Изобщо не уважават, изобщо никакви проблеми няма. Много не уважават. Ние нямаме само баба. Да я кажа, че тя ще тръгне на детската градина. Ама тя на патарника е. Да, бе, на патарника. Кланицата се казва, ма бабо. Да. Мъжа ми работи само. Ето, който среща гледа едни папки. Аз в къщето няма работа. С това се продължа. Ама съм доволна, той взима 500, но ми стигат горе-долу за място. На мен ми е добре това. Благодарна съм, дето той работи, изкарва тия пари, не се отлишаваме, да кажем, кой знаят много работи. Като всеки един си караме нормален живот. О, майко, едно време сме живели нашкъв живот. Просто нямахме нито бани, нито ток, ама абсолютно не вода. Знаеш каква мизерия беше? Също бяхме като вагистанти някакви. Ужас. Не знам, ония хора как им викаха там, ония дето живеят по къщите по Балканите. Не знам как се викат. На здраве. На здраве. Когато бяхме в Италия, някои хора са живели в мисари. Не ток, не вода, нето нищо. Сега хубаво, че измислиха тази програма, която учим в вечерното училище. Това да не знам кой го измисли, това 8-ми клас за тази шибаната работа. Навсякъде. Човек не може да ходи на работа абсолютно никъде. Аз добре, че излезнах навънка в Италия, после сестрата. Там малко се оправихме. Та сега живеем малко като нормален живот. Както съм безработен, добре, че се отвориха това малкото кафенета, въртя. По няколко лет. Уча, да. Сега от понеделник имаме поправителни. Още 2-3 изпита имаме, ще ги взема. И ще завършиш? 7. До година 8. Като ти няма ли да запишеш ти на вечер? Не знам. Че с домашната работа не може да
не може да брат. Значи хубаво че да се запише, ето аз кола имам книжка. Аз вземам голямите пари направо, че ще скарам една книжка и почвам да карам. За какво ми са такова дипломата, курсови да карам. Само да имам книжка. Тук от махалата всички така се взимаха на черно. Купуваш една книжка и караш. Учат, децата учат. Дойде време и за учените няма работа. Ще ги учим докато могат. Защото има някои деца до 10 клас, до 8 клас и спират училището. Женят са много малки. Тук имаме една комшийка. Тя в кой клас беше? 7-8? 7 клас е родила. Дете си има на скоро време. Никаква файда няма. А е лошо да не се занимават с момчета. Занимават ли с момчета, забравят всичко. Так ние искаме да се гордеем с вас. Основната ни грижа е за образованието на тези деца, които поради различни етнически, социални, семейни особености спират обучението си още до 8 клас или по-малките класове. И имаме също проблема и с ранната женитба при децата, които са от ромски произход, така че всички тези проблеми, те ги има в цялата страна, но ние концентрирахме вниманието си върху тях и мога със задоволство да кажа, че в училището няма проблеми на етническа основа, няма етническо противопоставяне. Децата са толерантни, те са заедно, те играят заедно, учат заедно, приятели са, без да се делят на групи по етническа и религиозна принадлежност. Светът, разгледан като едно голямо семейство, може да се опише като дърво с много клони. Всеки един народ от своя страна пък съставя собствена фамилия. Тези семейства, представители на клоните на дървото, са различните региони, съставени от всички религии и всички етнически групи. Когато човек се вгледа в корените на историята, поставяйки членовете на човешкото семейство в рамките на едно такова родословно дърво, тази перспектива показва допълването между хората и освен това доказва, че истинското съжителство между тях е възможно. Всеки клон, всяко едно листо черпи сила и подкрепа от общите си корени. Съвместното съжителство произлиза от същото това семе и от което се ражда. И толерантността, родена от същите тези семена, със своите корени дълбоко в почвата, обогатява земята, като разпространява дъжд от доброта. Сега в момента тече конкурс, който е на национално ниво и на който ученичката Ваня Банова от 11 клас участва със свой клип, свързан с толерантността. Здравейте, аз съм ученичка от 11 клас, учим в Брезово. Обичам целия клас, защото е толерантен към мен. Какво всъщност е толерантността? Тя не е нито отстъпка, нито безразличие. Толерантността е умението да разбираш и познаваш хората. Това е взаимното уважение, породено от взаимното разбирателство. Нетолерантността и насилието не са присъщи на човешката природа. Много я уважаваха и пак я уважават. Нали? Ние нямаме никакъв да има между децата, че сме роми и тук изобщо не им прави впечатление. И също децата са така. Много такава. Децата се уважават, играят се, учат взаимно. Вчера нова ученичка седна на чина до мен. Уж съвсем обикновен беше вчерашния ден. Тя се казва просто Лили и дори не носи грим. Но видях, че златни ритми плуват погледа и син. Ще си хвана златна река или в погледа ти син. Ще поискаше до мене да седиш на моя чин. Ще си хвана златна река или в погледа ти син. Който загуби, носи другите на гръб. Една цяла дължина на игрището.
Стяга до него сега, не до него. Пас. Пас. Гол. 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 Той защита, какво ще ще? Размичи му носия човек. Браво! Тибе! Нос яка съм. Човек, какво ще ме може след? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това е света на футбола. Да се научиш да победиш и на загуби. На победи и на загуби. Не може да се победи. Ами в колектива на тук на стадиона и на училище, да, има. Защото как да ви го обясня? Най-важното в отбора е да има разбирателство, да има повече подавания, не всякой да играе себе си, защото в футбола не се играе само с двама човек на терена, а се играе с целия отбор. И в живота е така. Трябва да си помагаме хората. Спрете и слушайте тук. Единственото нещо, което трябва да направи човека, който е вътре, да я даде по възможно най-хубавия и удобен начин за партньора. Аз 7 години не можах да забременея, след като забременях, преди да забременея, и се виках, Господ реши ми даде син и рожба, ще го кръстя Исус. И затова и кръстен Исус. Защото обожа работа. Да, ама то до някъде, нали, аз се ожених на 16, пък на 22 години съм родила. И това е добре, за мене беше. Виж да учиш, тази година останали ще идеш бой. Ще те махам, ще спрете на някой панцел. Да знаеш. Аз ти казвам. То трябва да си мисли малко, трябва да разчаваш какво трябва да се прави. И не да ми върши в класа и да ми спиш. Кой да кажа, начина съм, пък аз блея нататък. Говоря, тук влиза, оттам излиза. Каква е файда да отиваш на училище? Трябва да харча пари. Харче, татко му да е жив и здрав, само да работи за него. Той първи, втори, трети клас беше много добри, отлични. До четвърти клас. Мина на пети клас и почна само да бяга от часовете. Той още малък пишеше, майка му караше, тя може да пише. Там като драска, букви, чингели, мингели там. Много бързо приемат. Сега просто... Може би трябва да влезеш малко да станеш като него, понеже аз съм виждал как разговаряте, той те възприема за чужд човек, разбираш ли? Може би трябва леко така да вникнеш в душата му, да го предразположи с по-обикновени неща, с негови си неща, за да може да се отвори душата и да поговорите и да изкопчеш от него това, което искаш. Учители същото ли трябва да направи? Естествено. След като не стигаш до детето, това означава, че пътя, по който си тръгнал, не е правилният път. Трябва да избереш друг път. Винаги има пътища. Абсолютно, няма съмнение. Проблема е дали ще ги намерим.
Първата сграда, училищна сграда в Брезово е построена през 1837 година и това е по някои данни първото двукатно светско училище в България и третото светско училище в България след Габровската гимназия и светското училище в Копривщица. Тази сграда, която виждате, това е оригиналната сграда. Тя беше през 80-те години беше реставрирана и в момента е музей на образованието в Брезово. Брезовци много с афинитет към образованието били на времето, пък мисля и сега. И има нещо интересно. Двора, в който е построено училището, е църковен двор. Бил е църковен имот. И тогава първенците в селото трябва да решат какво да почват да строят. Първо стояло се на доброволни начала, всичко с труд. Дали църква да строят или да строят училище. За тяхна чест, от моя гледна точка, те са решили да построят училище. Тук в този двор имало мъничка църква, която прави дарения за построяването на едно от първите училища като светски в България. Тук на територията на Брезово и района е имало голямо количество будно население, които не ги удовлетворявало образованието в келийните училища. Имало е 2 келийни училища и решават да построят сегашното училище, сградата на светското училище, което съществува и до днес. Тук е участвало цялото население, за да се построи тази 4-класна сграда, която създава условията за първия, казано, светски учебен процес в Брезово. След като е построено училището, малката църквичка е махната, е построен голямият църковен храм, който и той е сега тук и е паметник на културата. Двете сгради са паметници на културата. Ваша не е първия матч, нали? Да. Не дейте да очаквате чуда само от първия матч. Желанието е много по-голямо от възможностите, но това да не ме притеснява. Не е интересен резултата, не е важен резултата. Важно е как ще играем и вие да сте доволни от себе си. И аз да съм доволен от вас. Такива обиди, някои не може всички да сме еднакво добри или еднакво слаби, не така? Най-много държа на дисциплината и никога да не виждам някой да обижда някой. Излизаме целият отбор, разбирате ли? Целият отбор се изнасяме. И всеки трябва да си е в зоната, разбирате ли? Капитан на отбора днес ли е Златка? Знаете ли защо? Защото е момиче. Не. Не е пропуснала тренировка. Виждате ли как се възнаграждава труда? Дай го! Няма! Доволен съм. Те все пак другите пак се справиха до време. Не сме чак толкова добри. Все пак те другите играят в
за първи път в отбори. Пак е добре, 1-1. Може би добре се държах, ама има още много неща за капитанство да науча. Как да давам всяко раш на другите, както им казвах, всички по позиции, че се разпределяме. Трябва да съм пред ние трима хора, трябва да съм за тях, самото аз, ако съм при тях, той винага тренира свири за Сара и... Защото сега играя десен ляв външен за първи път. Играя съм в върма нападател, защитник. Ляв външен не съм играл. Къде трябваш да играеш? Десен халф там, ляв ли. Къде играете през цялото време почти? Чист нападател. Само чакаш топката да дойде на готово, така и аз мога да играя. И ще играя до 60 години така. Аз ще играя ляв външен, ама се бъркам. Може ще свиквам, ама. Сега се бърках за първи път. Чува се какво да правя, къде да отивам. Имах 3 засади. 3 засади имах. Той тренера пък нямаш никаква засада, той свири за Сара. Ще да фърлям гол. Той почти цялото време фащате от тях. Той тренера почти беше от тях. Ще бъде от тях, той не може да бъде от тях. От тях той ги тренирал. Той ги тренирал. Гълъбите ги няма вече? Няма ги. Пора е зади 11, 7 малки, 4 големи. Ми ги изяди. Кой? Пора. Аз ги продадох другите. По 1 лев, 2. Те бяха там по-малко. 8-9 гълба. Ма бяха хубави. То почне не ги изял пора, баща ми ги уби. Чупят ми тук пера. Корените тук му те бяха мънички коренчета, аз ги сеем, като ги пускат той вънка, те излизат и ми чупят корените. Домати са изчупили коренчета, пиперят. Тук имах там пък марул, като го поливам, те сопнат вътре. Защото е хладно на тях и горещо. И аз 2-3 деня се му мъркам, му се карам да ги маха и той ги махна. Половината са убити, половината ги продади. Днеска по какво беше на изпит, викаш? По география. За география сами имах. По география имах проект. Други какви остават? Сега ми останаха история, математика, английски. Да, те останаха. А изпуснал си изпитите? Изпуснал съм 2 майче. Майче 2? Майче, сигурно 2 си изпуснали. Да повтори да остане само 5 клас, докато стане 20 години. След това ще го пенсионираме. Това, че не си се явил на тези изпити? Ще остана. Как ще останеш? Тогава направиш, ще ти откъсна главата, като това, като гълбичи. Ще останеш. Колко хубаво го каза само. Ще остана, вика. На изпити отива, продължава, след като не можа да иде първия път, ще се иска втория път да иде. Трябва да се вземе изпити, за мой да мине 6, той няма да ме остане 5 години 5 клас. По-объл да спре. Къде ще такова 3 години 5 клас? Има ли смисъл? Няма. Ако остане, какво ще? Ами направя го спирам, какво ще го направя? Как ще спирам? Ами тогава минавай. Трябва да минеш. Няма да ми останеш 5 години с в един същ клас. 5 клас да остане. То няма смисъл, той самичък трябва да се осенява. Трябва да се страмува от децата, от учителките, от всичките, че остава 3 години в 5 клас. Той самичък трябва да напрегне нещата. Да си ги вземе в ръцете, да се стяга и да учи. Иначе за него ще се няма за мен. Един ден като порасне, да се ожени, да има деца, да видим как ще ги храни. Те деца няма да пасат трева. Ситкат ядени и всичко. Аз как ги гледам. Победихме 2-3 отбора 2-0, след това те не биха 2-0.
Горе-долу равни са. Бях защита първото по време, след това второто по време смяна на вратите, бях ляв десен халф, тогава вече научих игра го. Дето бях защитник в средата, фърлих един гол. Браво. И ляв външен десен халф, там фърлих един с левия. Там в средата, дето бях точно така пред вратаря, да не види топката. Заслепявам го, топката ми идва, аз само спита и фърлих гола. Беше много хубаво. В събота, когато играх, ама ходих ми в... Много обичам футболи. Аз много обичам футбол. Канtka баря мангаят обикалена с това джуниаса. Когато порасна, искам да обикаля целия свят. Целия свят? Да. И на Джан на 700 кера. Защо ти е смешно? Не знам. Да говоря цигански, след това да превеждам на български. Не ми се е случило десятка да ме разпитват. Чул като реакция от Златка, просто почти без повод в тази насока го сподели, каза, аз искам да живея на българска улица. Едва ли не каза, не искам да съм ром. Тя знае, че е ром и такъв и е корен, такова е просто родословието. Но явно започва да усеща задушаващата среда там, където живее. Просто иска да се смени, да не живее на това место. Защото ромски език е много приятен. Макар, че има думи, не го знам целия език. Не пише целия, да, честно. Ромка съм, а не знам целия език. Ромски. Просто такива думи, които по-често се срещат, не знам. Като един преподавател по български език и литература, винаги съм казвал на децата, че диалектите са богатство. Диалектите са богатство. Книжовният език, българския, нямаше да е толкова богат, ако нямаше диалектите, защото от диалектите в лексиката, в речниковия фонд на езика непрекъснато навлизат нови думи, които имат нюанси, които са по-богати, които имат аромати и прочее. Така е и с обществото. Едно общество, което е примерно като всички са еднакви, няма да е. Това няма да може да съществува. Това не е интересно. Защото различието е ценност. Нали, за това говорихме, че различието, да, точно така, различието всъщност е ценност. Вие сте първия ми клас, казала съм ви, винаги ще ви помня, усмивките ви, всичко, което сме правили заедно. Беше ме страх дали ще свикнем едни с други, но много се радвам, че заедно. Пожелавам ви успех, пожелавам ви амбиция и пожелавам ви борбеност, като на двата отбора тук, които бяха. Такава борбеност ви желая.
И есента да се видим отново. Девиза на училището е можем, защото сме заедно. Думата заедно в случая е ключова дума. Заедно означава цялата местна общност, без различие на етнос, религии, цялата местна общност, без различия в възраст, цялата местна общност, без различие на пол. Заедно може да направим всичко. Няма невъзможни неща, стига да ги желаем, стига да сме искрени и стига да сме обединени. Успя ли да убедиш баща си, че си струва да си сбъднеш мечти? Да. Как го убеди? Той знае, че аз много обичам футбола и не може да се откаже от това. И той ще видя, че аз много обичам футбола, не може да се откажа от това. И той се съгласява. Той не е, че е нещо против, но обаче, нали, като всяко е баща, само момиче, толкова момцета, малко понякога му е притеснено. Представи си, че развиеш се във футбола или в друга посока. Ще опитваш ли да криеш това, че си ромка? Не, няма да крия. Сигурно си, че не. Да. На мен ме е след тая, че съм тропски произход. Аз обичам така, каквато съм. Явно Господ решил да съм циганка и такава съм си, ромка. Това не може ние да решаваме хората какви да сме. Дали българи, роми, турци, евреи или пък не знам с какви. Гордея се, че съм циганка. Това е така по въпроса. Трябва всеки ден да се такова, да се тренират, да се дигат. Да може повече да фъркат. Сега, например, дигам ги, правят 2 часа. На другия ден ги дигам, правят 3. Така. Искаш всеки ден от тях да летят повече, а ти самия от себе си изискваш ли го? Не искам да стана по-добър в футбола. То стана вече по-добър. Все повече взимам. Да такова, като спая да хода, съм такова. Като не тренирах, като почнах, не бях разтегнал, честно ма фани мускула, щях се откажа. Заради една мускула треска? Не е още и това. Мускулната треска и... Не мога и тук. Ако фани на мускула, става страшно. Не знам дали си е случило, ама мога и гамно. И на голубите не им е лесно сигурно. Те за това са дадени да летят. Ама и човека е създаден да лети. Не вярваш? Вярвам.